Здравейте на всички потребители от VBOX 7, аз съм Скрув и това е моята втора кандидатура за Epic Craft. И така, започваме. Ето това построих на бързичко. Не баш на бързичко. От снощи към 2 часа го почнах и го завърших към 4. Защото тия стъкла малко така по-гадно. Ето тук отгоре така изглежда. Да така. Лек лак. Отбийканата е за това. Така, тук малко кучета, които ме нервят, сега ще ги избия. Къде? Мрете, кучки, мрете. Опа. Айде, бахнула от сета. Ето така изглежда на този мап. И така, сега показвам ви, ето тук. Тук е ферма за какао-бин. Ето, опа. Ето какао-бин. Тук отгоре леко тук е място да се мине на креатив. И тук е ферма за картофи, уит, пъмпкин, мелон и моркови. Така, надявам се този път да ми приемете. Така, тук като спалня и тук също с вода. Тук е Enchanting Table, не може да се влиза, нарочно го направих така. Отгоре Brewing Stand. Тъй. Нещо много лагва. Така, ето тук печки, честове. Яко изглежда дизайнчето. Ender Chest много яко изглежда според мен. Тук Nether портал. Ето тези вилиджери, може да се трейдваш с тях. И да. Тук е фермата за животни. Ето. Тук отстрани редстон лампи. Така. Тук да може да се качват нагоре. На вторият етаж. И да. Това е от фермата. Така. Друго. В енда няма нищо. Чакайте да енчантнем този меч. Да видим какъв ще ни се падне. Айде от първия път. Добре. Sharp 3, Wood 2 и Knockback 2. Добър меч. Ако имаше и Fire, ще да бъде много добре. Но това няма значение. Много искам да вляза в този сервер. Съжалявам, ако не може втора кандидатура. Просто исках да се пробвам. Да, ето това. Тук някакви простоти. И да, много искам да играя в Epic Craft. И да, това е вашето решение. Дали ще ме приемете. И довиждане.